Сформирания организационно-технически екип в областна администрация Разград е подсигурил турбите за съхранение на изборните книжа и материали и кутиите за отрязъците с номерата на бюлетините, които са доставени на общините. Те ще бъдат раздадени по секционните комисии в събота. Към момента няма някакви проблеми във връзка с организационната подготовка. От страна на районната избирателна комисия ние ще обсъдим въпроса и най-вероятно ще излезем с решение, съгласувано, разбира се, с общинските администрации за това как ще се процедира с неизползваните бюлетини от секционните избирателни комисии. Тоест, дали ще има необходимост да ги носят при предаването на протоколите тук в районната избирателна комисия или ще се измисли друг вариант, който да не ги утежнява така, защото те реално са неизползвани. Нали? Най-вероятно обучението на съставите на секционните комисии ще се проведе онлайн. Все още не сме имали възможността да обсъдим как ще бъде организирано провеждането на обучението на членовете на секционните избирателни комисии. Имаше идея предвид на противоепидемичните мерки, въведени, нали знаете, с заповед на министъра на здравеопазването, то да бъде осъществено онлайн. Към този момент в област Разград са образувани 195 избирателни секции, от които 2 в МБАЛ Исперих и 38 подвижни секции за лица с трайни увреждания. Създадена е организация, членовете на секционните избирателни комисии от общините, които участват при предаване на протоколите в районната избирателна комисия в Разград, да бъдат посрещнати в областния център на 3 различни места, където ще изчакват реда си. Ще бъдат осигурени условия за спазване на всички противоепидемични мерки.